Отново сме в студиото на Ръба. Темата, която ще бъде, е здравна, потребителска, свързана с глаукомата. А гости в студиото са Георги Димитров, който е председател на Сдружение Пациентска организация Глаукома, и доцент Наталия Петкова, която е председател на Лекарската глаукомна асоциация. Повода да се съберем на тази маса и да разговаряме, че за четвърти път предстои Световната седмица за борба с глаукомата. Тази година тя се отбелязва от 9 до 15 март. А статистиката, която съобщава Националната глаукомна асоциация, сочи, че 70 и 80 хиляди души в България страдат от глаукома. Но всъщност какво се състои заболяването глаукома, вижте в следващия видеоматериал. Глаукомата е водеща причина за слепота сред по-възрастните хора, казват специалистите. Понякога тя е наричана тихият крадец на зрение, защото може да открадне съвсем незабележимо 90% от зрението. Как е възможно ли? В задната част на окото се намира така нареченото сляпо петно. На това място в ретината нервните влакна се събират, за да формират зрителния нерв. Сляпото петно няма светоочувствителни клетки, но благодарение на способността на мозъка да дорисува картината, ние я виждаме в нейната цялост. Точно тези довършителни работи на мозъка не ни позволяват да забележим рано симптомите на глаукомата. През това време тя постепенно и неусетно поразява оптичния нерв. Развитието на глаукомата пряко зависи от околната температура, времето, което човек прекарва на слънце, и от пола. Това е мнението на група учени от Университета на щата Масачузетс, изследвали връзката на глаукомата с различни демографски и географски фактори. В изследването, продължило над 20 години, са взели участие почти 80 000 жени и повече от 40 000 мъже. В неговия ход било изяснено, че очното заболяване не е по-характерно за хората, които имат преимуществено европейски гени, и не зависи от цвета на очите, каквито схващания имаше досега. Независимо какви са причините за това заболяване, едно е ясно. Откакто съществува и до днес, не е известно лечение на глаукомата, но загубата на зрение до голяма степен е предотвратима при рано диагностициране на заболяването. Доцент Петкова, разговора започваме веднага с вас. Вие сте специалист. Бихте ли казали, всъщност, глаукомата го наричат тихият убиец, крадец на зрението? Да ви попитам, какви са симптомите? Много често хората се чудят, имат ли глаукома, нямат ли? А пък, когато започнат да четат в интернет, попадат на едни много стряскащи неща и тотално се объркват. Нека да внесем яснота. Действително, как ще протече една глаукома, действително зависи от вида на глаукомата. Защото имаме един от най-разпространените откритоъгълната глаукома, при която наистина се промъква този тих крадец на зрение, защото пациента няма никаква симптоматика в началото, няма болка, няма зачервяване. Той не усеща, че вътреочното му налягане се повишава. Най-често това е причината за глаукомата, повишено вътреочно налягане, но има и видове глаукома, където пък дори налягането е нормално и тогава тя се обуславя от разни съдови промени. Така че пациента не усеща при този тип глаукома, бавно постепенно намалява зрението и много често той разбира, че има някакъв проблем, когато затвори едното здравото, по-доброто око и забелязва, че другото око не вижда. И загубата на зрение е много-много неприятна, защото това зрение не се възвръща след това, както е при катаракта. Така че много важно е да се открие в ранен стадий. При други видове глаукома тя се открива по-рано, защото има симптоматика. Например, закритоъгълният тип глаукома води до пристъпи, болки, зачервяване, гадене, повръщане. Пристъпи от време на време, при умора, при работа на тъмно и така нататък, но във всички случаи пациента разбира, че е болен и че има нещо още в самото начало, докато при откритоъгълната глаукома това е, може да бъде много коварно заболяването, може да се сбърка с катаракта при откритоъгълния тип глаукома, защото всъщност симптоматиката е подобна, пак и при катаракта нямаме болки, бавно намалява зрението, само че там налягането е нормално и дори да не вижда пациента, като го оперираме, може да прогледне при глаукомата. Ще стигнем и до там как се лекува глаукомата. Да. Изключително притеснително звучат вашите думи за това, защото някой път може и да не усетим.
че всъщност страдаме. Но вие сте хората, господин Димитров, които сте създали асоциация. Тази организация. Асоциация. Да, вие сте пациентска организация. Ние сме национална глаукомна асоциация. Асоциация, ние сме пациентска асоциация. Организация, така. Да. Хубаво, добре, да. Нека да уточним нещата. Да. За да го направите това нещо, вероятно сте провокирани от идеята да помагате на хора, които страдат от това заболяване. Статистиката сочи 70-80 хиляди души в България, така ли е наистина? Така е, за съжаление така, макар че доцент Петкова изпусна да каже, че половината от тези хора не знаят, че са болни и не се лекуват. Тоест, една от нашите основни задачи е, като подпомагаме всячески едни профилактични прегледи, да открием тази голяма част от болните от глаукома, които не знаят, че има това коварно заболяване. Вие сте в предварителният разговор с вас и говорихме и вие всъщност казахте, че страдате самият от глаукома. Как се случи при вас това? Не ми е приятно да си припомням, но беше преди 5 години и отидох на един профилактичен преглед при лекарката от моята районна поликлиника, която ми премери очното налягане и то беше на едно толкова някъде от порядъка на 30. На 41 живачен стълб. Доцент Петкова ще каже какво значи това, а на другата беше някъде около 30. Какво значи това, доцент? Това значи едно много високо очно налягане, което всъщност наистина може да доведе до много бърза загуба на зрението понякога. Всъщност загубата на зрение настъпва различно. Ние не винаги можем, пациента не винаги е запознат с това заболяване и не винаги можем да открием болестта при всички хора. Те много хубаво са се взели с профилактични прегледи, но просто не е възможно цялото население да се прегледа, дори и да е информирано за тази болест. Затова ние насочваме нашето внимание към рисковите групи. Кои са рискови групи? Това са хора, при които в семейството, особено внимателни трябва да бъдем към хора, при които в семейството има глаукома. Такива са, да. Така че, може би, затова сте отишъл да се прегледате. Не, за съжаление. Случайно. Това е хубаво, че сте попаднал на такъв преглед. Зрението ми намалява. Нищо повече. Освен това, това са хора, по-възрастни хора. Обикновено глаукомата се развива най-често след 35 годишна възраст. И колкото повече напредва възрастта, толкова по-често се среща това заболяване. Но разбира се, не е изключено то да съществува и да започне и при по-млади хора. Говорим и за ювенилна глаукома и дори и при деца. Така че семейства, в които имат глаукома, винаги то е генетично предопределено заболяване и може да се предположи, че освен един болен, може да има и други. Хората трябва да бъдат по-внимателни. Освен това, имаме и много други рискови фактори, като например пол, вече се споменава вашия филм. При някои форми глаукома жените са по-предразположени, например при закритоъгълен тип глаукома, при други мъжете. Освен това, означение расата. При черната азиатци, черната раса изобщо е много по-разпространена болестта и много по-трудно се влияе и лекува и там неосведомеността от, че има такова заболяване, много по-голяма, което е много съществено. Освен това, някои заболявания, като диабет, висока миопия и така нататък, могат да провокират и бъдат допълнителни рискови фактори за по-лошо протичане на заболяването. Така че... Като разбрах какво е станало с мене, направих това, което вие преди малко споменахте, обърнах се към интернет. И настръхнах. Направо настръхнах и бях в шоково състояние. Казвам, аз ще си загубя зрението. Значи, аз съм много лошо болен. И затова просто бях направо смазан от тази вест. И тук да направя. Аз ви говоря така, пак се тревожа и
като се сета, го живявам. Но една от другите наши основни задачи на организацията е да успокояваме хората по някакъв начин. Много е важно това нещо. Изключително важен. И мога да ви кажа, че на мен ми се обаждат през седмицата десетки хора, болни от глаукома, и които искат съвет. И чувствам при някои, естествено не при всички, че диалогът, един по-дълъг диалог с тях, като ми обяснат, нали, моите преживявания, нещо друго, което съм разбрал за болестта, те се успокояват. Именно нашата организация е това средище, това място, където хората могат да контактуват един с друг, това за което говорим, да се успокояват взаимно. И още нещо, пак от моята болест, да искахме да информираме по-добре хората, да знаят каква болест е. Ето защо ние периодично правим едни срещи на представители на нашата организация с такива компетентни лекари, специалисти по глаукомата, като доцент Наталия Петкова, нейни колежки, колеги, някои млади наши, нали, специалисти. Аз мисля, че медиите тук сме ви подали ръка в тази благородна кауза и точно за това правим и този разговор. А пък нека да кажа, че и телефоните, нашите ефирни телефони в момента вече са отворени. А зрителите могат да се обаждат, за да поискат съвет, доцент Петкова, от вас, пък и от вас, господин Димитров, защото наистина, когато човек преживее нещо и го усети с душата и сърцето си, според мен не може да даде, както казахте вие, поне така една психологическа подкрепа и рама. Но доцент Петкова каза нещо много интересно. Вие сте се заели с благородната кауза да правите профилактични прегледи. Нека да разкажете за това. Къде се правят тези прегледи? Кога? Безплатни ли са те? Какво трябва човек да направи, за да може да се запише и да направи такъв преглед? Тези прегледи първо се организират в София и големите окръжни градове, откакто страната ни отбелязва. Не искам да казвам чества Световния ден или Световната седмица на глаукомата, защото това повод, не е... просто това за да обърне внимание на заболяването. Да, един тъжен повод. Та, по повод първоначално Световния ден на глаукомата, по инициатива на Лекарската глаукомна асоциация, пак изгреших името, Национална глаукомна асоциация, нали така, доцент Петкова, ние тогава не бяхме още създадени, те започват, те инициират организирането на безплатни прегледи по време, т.е. около Световния ден на глаукомата. Значи от 9 до 15 март зрителите могат да отидат да се прегледат. Тази хубава практика, която те въведоха, продължава и ние подпомагаме, заедно го организираме и всички желаещи наши сънародници от град София, Варна, Пловдив, Стара Загора, Русе и Пещера могат да се запишат предварително в съответния кабинет в техния град, който е отворен за тези прегледи, да посетят лекаря и да си направят такъв преглед. Нужно ще бъде, вероятно, може би само направление от личният лекар. Не, лекар, без направление. Няма направление със записване. Аз ако мога да кажа две думи за тези световни дни на глаукомата. Това е всъщност едно събитие, което се отбелязва по цял свят. По инициатива на Световната главна глаукомна асоциация, ние сме член на нея, на Европейската глаукомна асоциация. Така че Световната глаукомна асоциация, заедно с Световната пациентска глаукомна асоциация, всъщност те са инициаторите. И не защото в тези дни ние може да поставим точно диагнозата, а просто за да се разясни какво представлява това заболяване, защото господин Димитров каза, че 50% не знаят, 50% не се лекуват и така нататък, за да се разбере социалната същност на това заболяване, което води до слепота и заема второ място като причина за слепота сред всички останали заболявания. И за да се всъщност се разясни на пациенти, на лекари, на здравни организации, на
здравни органи в Министерството, всъщност колко е важно да се вземат мерки за предотвратяване на ранната диагностика на това заболяване и предотвратяване на слепотата от него. Защото това е наистина един много какво социален проблем. Какво се случва обаче с малките населени места? Там хората, когато нямат връзка до голямата болница, до големият град, какво се случва тогава? Ими, точно за тези хора ние решихме в началото на миналата година, т.е. пролетта, веднага след Световната седмица на глаукомата 2013 година, да организираме безплатни очни прегледи в по една наша инициатива «Слънцето е за всички», за тези малки населени места, за които казвате. Всъщност това са едни села, в които болните или хората, чието зрение е болно, или хората, които не знаят, че имат болно зрение, впрочем, в голяма степен са забравени от Бога, защото не само по отношение на зрението си, но по отношение на всички заболявания. Именно към тези хора ние се насочихме. Срещнахме се с ръководството на малките, на тези села, около София, защото все пак идеята ни е да почнем селата около София и постепенно тази наша инициатива да се разраства и по-надалеч. Някакви резултати до този момент имате ли? Казахте, че миналата година сте започнали. Тоест, усещате ли наплив от хора в малките села, които се записват за тези прегледи? Имате ли обратната връзка? Вижте, сега тези прегледи стават така. Може би не ме разбрахте. Ние отиваме предварително, правим срещи с кметовете или секретарите. Обясняваме им какво искаме да направим. Те изготвят съответните списъци и по тези списъци след една седмица отиваме в населеното място. С екип от лекари. Искам специално да отбележа, че този екип от лекари не получава също никакво възнаграждение. Всичко е доброволно. Лекарите отиват, правят прегледите и сигнализират. Казват на пациента, който е болен, нали, за неговото заболяване, обясняват му как може то да бъде лекувано, къде да бъде лекувано и така нататък. Това, което представлява интерес за хората е, че ние не очаквахме село от 200 жители, представете си, 200 жители, дойдоха някъде около 60 човек да се прегледат. Значи, болна ни е нацията, много е болна. Така, наистина, болна е нацията. Реформите в здравоопазването продължават с пълна сила, с редица правителства едно след друго. Не ставаме по-здрави. Ще ви прекъсна малко. Ние с доцент Петкова водим от 4 години заедно, а преди това тя с други хора, една яростна битка с тези Министерството на здравоопазването, и всички фактори, от които зависи нашето лекуването, лечението на нашето заболяване. Проблем ли има там? Страхотни проблеми имаме. Ние ще ви кажем кои са проблемите, но да не забравя нещо хубаво. Имаме уверенията, и то вчера ги получихме, тези, които ни се обадиха, не знаят, че ще идваме днеска при вас. Нали? Не е заради това. Тоест, те ни казаха, че ще бъдем приети най-накрая. Кой ще ви приеме? Министър ще ви приеме. Да, честито тогава. Да, ще ни приемат. И вярваме, че част от нашите искания ще бъдат изпълнени. Какви са ви исканията? Доцент Петкова, нека да каже. Тяхната инициатива е много добра, но това, което те, господин Димитров, организира, това е вид скринингови изследвания. Тоест едно изследване, мерене на налягане, откриват съмнителни болни, може би откриват и истински болни, при които вече развита глаукомата, което няма да е трудно на един лекар да направи. Но добро е това, че те всъщност, това е една пропаганда спрямо в полза на глаукомата, разясняват какво представлява заболяването. Но всъщност глаукомата е едно много сериозно заболяване и то не свършва до тук. Тези хора, които са съмнителни, имат нужда от много по-специализирани изследвания след това и трябва да бъдат проследени. Една глаукома, без да бъде проследена, по-нататък до нищо не води. Това, че сме казали, че някой е болен, това всъщност не е достатъчно. Да, вие сте абсолютно е права. Просто това, оттам нататък те е болни, трябва да се следят и то цял живот. Защото болестта е болен за цял живот.
Дори нашето лечение, което прилагаме, то е симптоматично. Ние понижаваме научно налягане и до там се стигат нещата, въпреки че трябва да имат и невропротективни и много други средства, лекарствата, но за това още се говори само, не сме се достигнали до там. Тоест понижаваме налягането, щом се спре лекарството, веднага се вдига, отново се повишава налягането и така нататък. Хората трябва да разберат, че трябва да се лекуват много упорито, че трябва да спазват лекарските указания. Сътрудничеството с пациента е много важно в този процес. Вие казахте, извинявайте, че ви прекъсвам, вие казахте за едно лечение, които са медикаменти, които трябва да взима човек, за да се намалява налягането. Скъпи ли са те? Тоест, да. Аз разбирам, че и може би до цял живот трябва проблем, да се взима. За който ще бъде срещата. Да, значи, навсякъде по света тези хора, поради това, че това е едно социално значимо заболяване, получават лекарствата си безплатно. Лекарствата са реимбурсирани до 100%, рядко до 25%, обикновено до 100%, дори и в Румъния 100% реимбурсация, което значи, че всичко е платено Тено и безплатно. От държавата, да. Да. Докато при нас имаше един такъв малък момент, много кратък, когато така ги направиха безплатни, и след това отново пациента трябва да плаща 50%. Лекуването на една глаукома не е само с едни капки, понякога трябва да комбинираме по две, по три капки, три вида капки, което... Финансово как се отразява това на хората? Страхотно бюджета. Финансово се отразява много зле, ако те наистина са решили да си капат капките, mm-hmm. или голяма част от тях просто не могат, да си не могат и не спазват кажат режима. Няма сътрудничество с лекаря. 30-40 лева трябват някъде минимум, да, за капки, които не се реимбурсират. А това обикновено са възрастни хора, които имат и други лекарства. 100%. Да, именно. Купиш се други болести. Не знам дали... Така че е един голям проблем. Ами аз ви пожелавам успех, дано наистина здравният министър така при сърце да приеме вашата инициатива. Това е абсолютно необходимо, защото това е единственият начин и за лекаря да предпише правилното лечение. Защото иначе ние започваме да се водим от цената. Гледаме пациента и разбираме, че предписвайки най-подходящото лечение, той няма да го изпълнява, няма да може да си го купи, няма. Отново стигаме до бедността на българина. С доцент Петкова тя оглавява един инициативен комитет от наши видни очни лекари, вътре академик Петя Василева, вътре националния офталмологичен консултант професор Ива Петкова. Така че много разчитаме на този съвет да успее да убеди министърката. Защото освен реимбурсацията, която само за България е 50%, навсякъде в Европа е от 75% нагоре. Представете ли си? Братска Румъния на 100%, казахме вече. Да. Тук съм записал, но разбрах, че времето напредва. Наистина на финала на нашия. Да, на финала сме. Затова... И не само лекарствата. Значи, има други, какво, има други много проблеми, други неща. Да. На 6 месеца са безплатните прегледи от касата, което също е абсолютно недостатъчно. Трябва поне за 6 на 2 месеца веднъж. Човек може поне да отлепе. Просто след един месец оперирате едното око, след един месец трябва другото, защото такива са пътеките, което е просто безумие. Представете си един човек или едно дете с две очи, които са с много високо налягане. Ще оперирате едното, другото ще го държите един месец, за да ослепява. За да вземе, да може да отиде да използва клиничната пътека. Да използва клиничната пътека. Много неща има още и разчитаме на тази среща. Най-накрая да станат. И една скобка за тези прегледи. Значи тези прегледи ние ги почнахме като прегледи да намерят болестта глаукома. Обаче те прераснаха в очни прегледи, не само за глаукома. И хората са ни благодарни за тъй наречената катаракта. Защото тези прегледи откриха много болни хора от катаракта, тъй нареченото перде. Което, знаете, ако не се премахне, човек може да ослепее не само от глаукома, може да ослепее и от катаракта. Така е, благодаря ви и на двамата, и на вас, доцент Петкова, и на вас, господин Димитров, за разговора. Надявам се, че е бил полезен за всички наши зрители, които имат този проблем. И желая ви успех на срещата в Министерство на здравеопазването. А вие, уважаеми зрители, останете с рубриката «Без граници», където ще видите наистина една много силна човешка история, историята на Мегидерм.
Меги, благодаря ти, че ни прие в твоя невероятно уютен дом. Разкажи ни, откъде такава крехка жена, хубава, с такова огромно сърце? Колко са обитателите тук на тази къща и изобщо каква е историята на тази къща? Благодаря за гостуването. Добре дошли сте. Дори съм ви приготвила домашна питка тук и да се отчупите от нея с шарена сол и хималайска сол. Не знае как да отговоря на такъв въпрос. Често ми го задават от сорта, нали, откъде това голямо сърце. Не мисля, че сърцето е по-различно от на другите. Нормално сърце си е. Просто имах късмета да поживея малко на запад, 18 години в Германия. Имах късмета от много бедно момиченце с много труд и още толкова труд, заедно с моето семейство, с майка ми, с татко ми, с батко ми. Наистина се борихме страшно много първите 1-2 години, но след това имах късмета да постигна нещо от сорта на американска мечта, както наричат хората. И може би това ме, не бих излъгала, ако кажа промени, защото от мъничка се спомням, пък и майка ми и татко ми разказва, че от мъничка съм носила изхвърлени котенца, кученца в къщи. Тук тази къща я направих всъщност. Тази къща беше една негодна за живеене. Може би само този етаж беше така долу-горе, имаше някакъв вид, но като на селска стара вила, където хората преди 8 години, преди да се заминат от този свят, лека им пръст, на хазаите родителите. Те са идвали тук уикендите понякога. Долу беше мазе, напълно негодно за живеене. Наложи се да изкопая между 30 и 50 см надолу в земята, за да увелича, да понижа нивото и да увелича така височината на тавана, за да може да се ползва за живеене. Тази къща я взех с цел да отглеждам в нея приемни дечица, деца лишени от родителска грижа. Докато живеех в Германия, може би преди 5-6 години основах фондация Добрите феи. Основната грижа, дейност на фондацията, идеята беше такава, да помага на деца в неравностойно положение, деца без родителска грижа, живеещи в държавни институции, както ги наричаме сиропиталища. Фондацията Добрите феи сама по себе си, само по себе си името показва какво искам да направя. То конкретно е да събера мои съмишленици, хора, които мислят като мен, имат моето съзнание, моето сърце. Намерили такива хора? Моята съвест, да, намерих, но не много за сега. Надявам се да се увеличават. Аз така или иначе от съвсем отскоро започнах да давам гласност на това, което върша, така че сама съм се виновна, ако до сега не съм срещнала много такива хора. Но идеята на цялата ситуация с фондацията е наистина да събираме средства, също и труд, доброволен труд, доброволни дарения от сорта на строителни материали за къщички. И най-важното е, че тази къщичка е първата, но в никакъв случай не трябва да е последната. Такава е идеята ми, такова е желанието ми и вярвам, че ще се случи, че ще има още много такива къщички и апартаментчета. Всъщност мечтата ми, най-голямото ми желание и крайната цел на всичко е да се изведат колкото се може повече дечица от домовете, за да живеят в семейна среда, да си имат нужната грижа, възпитание, ласка, да не живеят в тия студени сиропиталища, където всички най-малкото, което е, сме чували какво се случва, ако не сме виждали. Сигурно следващия въпрос ще е как така, нали, съм решила да се занимавам с такива неща. Ами, 96-та година започнах да помагам на деца от Африка, африканската държава Гана, като им осигурявах
по 2 години boarding school, което означава училище заедно с пансион, където да могат да имат подслон над главите си и храна. До 2000-та година правих това нещо. До момента, в който посетих за първи път в България дом за деца лишени от родителски грижи, това беше дом Здравец, село Победа, окръг Ямболски. Втория дом беше в Ямбол, Юрий Гагарин. Това, което видяхме, трогна, потресе и ужаси толкова много, че просто мигновено реших, че българските деца имат дори по-голяма нужда от африканските деца от помощ, защото в Африка поне няма зима, а тук има и студени зимни дни и нощи. Просто не можах да подмина този проблем. Започнах като дарителка известно време, години. Не за кратък период, разбира се. Носих им подаръци, носих им транжирано месо с сертификат, за да имат протеини, нали, към храната си, да не ядат само боб и леща, дето се казва, и разни гадни каши. Другото, което им носих, лятно време е сладолет, безалкохолни торти. Ходих на лагери с тях, на морето, на минерални басейни. Там се запознах и с Боби. Боби беше на 3 годинки и половина, когато беше изоставен там от баща си и майка си. Боби ни разказа. Да, там за първи път видях Боби. Първоначално исках да осиновя едно братче и едно сестриче, които бяха малтретирани от биологичните си родители, им бяха иззети на сила. Едно от децата им, те са били общо 3, е с гореща вода по лято и така е починало. По-голямата сестричка имаше рани от гасене на фасове по нея. Говореше така, нищо не се разбираше, защото детето си имаше вече травми, доста дълбоки от това, което е преживяло. Единствено момченцето, което току-що прохождаше, макар че беше по-голямо на възраст от това, което е нормално за прохождане, то не беше още психически повредено. И всъщност те ми бяха любимците и много исках да ги осиновя и двамата, но нямаше такава възможност, беше доста сложно, тъй като документално нещата не бяха уредени. Нямаше и отказ от родителите, да, така че... Мецана! Първата ми среща, първите ми преживявания останаха в съзнанието ми завинаги, как децата търчат към мен, ти ли си моята майка, защо не ми станеш майка, всяко иска да бъде докоснато от теб, бият се помежду си, кое да достигне по-бързо до теб и да има по-голяма близост. Като целуниш едно, трябва да целуниш всички, за да не плачат някои. И заобщо много грозна картинка. Та всъщност от тогава аз съм тяхната кака Меги на дечицата и от тогава съм съпричастна с техните съдби. След това започнах да посещавам и дом Мария Терезия в Стара Загора. Там беше и Боби преместен, след като затвориха домчето в село Победа, дом Здравец. Тогава изнасях, звучи странно, но кучета, които прибирах от улицата, ранени или от сеславци, такива, които нямат шанс да оживеят, аз ги взимах, трупах си ги в апартамента, докато замина следващия път за Германия. Вземах ги там със себе си, като оплащах всичко с мои лични средства и им намирах там осиновители. До 2009 година бях изнесла от България около 150 кучета. След това, когато взех решение да зарежа бизнеса си там, за да мога да се грижа за повече от едно дете, не само Боби. Исках да гледам повече деца, да им дам моята искра, моята... То е грозно е да кажа, нали, не, всичко, което не е скромно, за мен е грозно, но да им дам добротата, да ги науча на това, което аз, на което аз съм се научила, да обичат природата, да обичат всяко живо същество,
Просто всички тия неща липсват в днешната младеж. Днес на мода е агресия, убийства, автомати, бомби, взривявания. Всички тия неща са много гнусни. Наркотици, да, алкохол, абсолютно сексна поразия. Нали? Това е като да пиеш чаша вода. Моралът, ценностната система липсва страшно много и ако това, ако днешната младеж е нашето бъдеще, просто не знам на къде върви държавата. Дълги години живях в разкош, пиене на шампанско, всяка вечер кръчми, работата ми го изискваше. Самата аз бях собственичка, първо управителка, после собственичка на нощни заведения. Наистина имах и стриптиз бар, имах и дискотека, имах и бързо хранене. Не се срамувам от абсолютно нищо, каквото съм правила. Всичко е било в хармония с морала ми и със съвестта ми. Никога не съм правила неща, за които трябва да съжалявам. Давала съм работа на страшно много българи и българки. От какво имаш нужда? Ти, децата, дома, животинките, които си прибрала? На Пролет, ето там долу, ще имаме... Надявам се с помощта на... Ето, стигаме лека по лека до това, от какво имам нужда. С помощта на дарители да направим един кокошарник и един обор за две козички. Козичките да дават мляко, прясно млечеце за дечицата, а кокошките съответно яйчеца. Няма да бъдат убивани за месо, ще живеят до дълбока старост. Ето, за тук ви говоря, че не трябва двуетажно легълце. Виждате, стаята е мъничка и просто няма друг вариант, за да спят тук две деца. Момченцето ще бъде на между 5 и 6 годишна възраст. То няма да има нужда от бюро, но поне тук да спи. Кът за игра ще ви покажа къде е. То ще се играе съответно с другите дечица. Ето тук, внимавайте, точно за това трябва и да се затвори стълбището. Първо, че от 2 до 6 годишна възраст деца не могат от една стая в друга да търчат в сняг, дъжд и студове. Наистина това ми е най-голямата болка, да затворим това стълбище. Виждате кофите, където слагам, когато вали сняг и се разтопява или вали дъжд, за да не влиза всичко вътре. В противен случай, ето заповядайте, ето, внимавайте, нищо. В противен случай тук се събира вода и става един басейн, ето тук. То се вижда по стените влагата. Да. И всъщност този коридор не може да се използва през друг период на годината, освен лятото. Не може да се минава през него, защото тук аз специално за вас сега съм махнала водата, но то се личи, беше пълно с вода. Да ви покажа, ето тук е детската баня. Вау! Страхотна детска баня. Това е детската баня. Тя е почти готова. Само за тук не трябва още много спешно едно малко шкафче, върху което да монтираме мивката. Мивката и батерията са лично мои, които съм се купувала преди години за мои жилища, които вече не са мои. И можем тук да ги дарявам ги на тази къща, защото пак казвам, дори да не живея аз тук, тази къща остава за приемни семейства, които да отглеждат приемни дечица, извадени от държавни институции, от сиропиталища. Най-спешно имаме нужда да затворим ето това стълбище. Това всичко тук беше несъществуващо. Това да е покрито. Това беше преди, ей така, пръст обикновенно. Тази дупка надолу, нали, за да има достъп до долния етаж, съм е направила аз. Стълбите съм ги направила аз. Площадката тук, също и пояс на стълбището. Тук трябва да бъде изидано с тухли. Вратата ето там, тя е от Златка, както вече казах. Тя ще бъде там в началото монтирана, но за целта трябва първо да се затвори с тухли, да, и отгоре да се покрие с някакво елементарно покривче. Също и тук трябва да се изгради една леко извита стълба, тъй като мястото не позволява да е кой знае каква масивна и голяма. През цялото време може да демонстрирам. Ето така се катеря нагоре всеки ден по 15 пъти минимум и обратно надолу. Това е единственият достъп до горния етаж. Дълго време долу банята не беше готова и се налагаше тук да катеря и децата, за да се къпим, тъй като горе банята беше по-бързо готова от долната. Тук имаме зеленина, компоти, лютеници,
кисели краставички, гювеч. Всичко е домашно производство. Да, всичко е домашно производство. Мама, мама и мими ги правят нещата с моя помощ. Всичко взимаме от дворовите. Аз имах само домати в моята градина. Тая година надявам се да имам повече неща. Така, заповядайте сега другата част. Тук на терасата това са мои мебели, които ще използвам, нали, лятото да се храним навън, също и да посрещаме гости. Два пъти през топлия сезон ще правя градински партита за наши дарители. Ето тук ще бъде зеленчуковата градина. За целта имаме нужда от боб капли, как се казват, за да обработи малко почвата, тъй като тук никога не е обработвана. Трябва да изидам и подпорна стена, за да няма свлачеща надолу. Ето тук от тази страна отпред ще бъде детска площадка. Където ще хера стига, където ще има пясъчник, съоръжения за детска игра, люлки, такива неща имаме, батут, подарен ни вече от приятели от Фейсбук. Начина, по който може да ни бъде помогнато, освен банкови сметки на фондацията или PayPal, всъщност това, което е най-лесно и което всеки би могъл да направи, е да използва начина DMS за дарения, като изпрати SMS. Всеки SMS струва само едно левче. Не всеки може да вземе вкъщи да гледа дете от сиропиталище. Аз го правя, аз съм се отдала изцяло на това, но имам нужда от подкрепа на мои съмишленици, добри хора, хора с големи сърца, които най-малкото, което биха могли да направят, е просто едно SMS-че. DMS FEI на латиница с големи букви. FEI от фондация Добрите Феи, само Феи, на номер 17777. 17, още 3 седмици.